не беше никак добър за нея. Тя завърши на 8-мо място с грешки и на бухалки, и на лента. И тя започва с бухалки. Видим. Да припомним, София 2018, тя е носителка на сребърен медал, но тогава беше на лента. Красиво довъртане. С издигане. Нейн коронен елемент. Всъщност Балдасари е вече световна шампионка от отборното класиране, заедно с София Рафаели. След оттеглянето по здравословни причини на Боряна Калейн, за жалост ни останахме само с Тилиана, което значи, че нямахме отбор, така както се случи всъщност и с Израел, след травмата на крака на Дария Атаманов. Чисто изпълнение на Милена. Какъв е твоя коментар, Божидара? Много добро изпълнение, без видими груби грешки. При нея също имаше няколко елемента, които мисля, че беше заложила по-високо натрупване, но в процес на... Ето и хубавата Милена. Тя е дъщеря всъщност на състезателка по плуване.